Ще е треньор на Карнобат Георги Калуянов. Твой коментар за изминалата среща с Димитровград, победа с 1-0. Да, трудна победа с 1-0, но само резултата е 1-0. Според мен мисля, че контролирахме изцяло матча. Въпреки че така имахме доста кадрови проблеми, но това е радващо, че и момчета, които по-малко са вземали участие до сега в матчовете, се включиха много добре и заслужена победа за мен. Сериозни ли са контузиите на момчетата, които отсъстваха? Нямаше го Яни Николов, нямаше го и Живко Димов, имат и двама с червени картони. Яни Николов е с аматьорския национален отбор. Живко Димов се надяваме понеделник да започне да тича. Знаете, там имаме наказание капитана Пламен Димитров е 3 мача, другия наказан Диан Левтеров се връща другата седмица, така че вече за другия матч може би ще сме почти пълен състав. Следващата седмица се оказва доста тежка за вашия отбор. Имате матч за купата на аматьорската лига, имате и среща за първенство. Ще успеете ли да разполагате с най-доброто за тези два двубоя и мислите ли, че изигравайки матча за купата ще бъдат със свежи сили момчетата още в петък за следващия двубой? Няма как. На нас не се иска и за купата също, ако може да продължим, както и ако може да вземем нещо в Кърджали. Ограничена е бройката футболистите, на някой ще им дойде по-тежко, да няма контузии. Това е двата матча, играем да победим. Пожелавам ви успех!